сън ми краде черни очи. Сън ми не дохожда, че какъв ще сън да дойде. На те черни очи, като гледам Болочана. Таз бялато до ръка. Краят на всяко пътуване е начало на нов живот. Напускаме познатото, за да опознаем себе си. Тялото пренася душата в нови пространства с надеждата, че заедно ще открият Бог, своя дух. Това казва дервишът от Иран Мохамед Чубдари, разказвайки ни притча от преди 9 века на духовния си учител Аттар. Ято птици пътували към дома на Господ, когото никога не били виждали. В края на тежкия път те разбрали, че не другаде, а в тях живее Той. Земя на огъня. Така някога наричали Персия, родината на Мохамед Чубдари, защото от древността до днес на почит там, явно или тайно, е светлината в дневния си образ на слънцето и в нощния на огъня. Мохамед е роден преди 29 години в източен Иран, откъдето произхождат повечето познати ни суфи учители – Аттар, Омар Хаям, Фердууси, Мевляна. Поклонниците на светлината вярват, че светът е двуполюсен и всяко нещо съдържа в себе си своята противоположност. Тоест, началото съдържа края, а краят е ново начало. Мракът е отсъствие на светлина, така както студът е отсъствие на топлина. И ако искаш да победиш тъмнината, не трябва да се бориш с нея, а да палиш светлина. Изпълнението, което слушате, е на дервиши от Иран и в музиката им ясно се чуват нотите на Индия, откъдето те вярват, че се е завърнало тяхното учение, изпратено там преди хилядолетия от някогашните учители. А това е училището на град Фариман, Машхад, в което е учил Мохамед Чубдари. Едва 14 годишен той погребва баща си, затваря се в себе си, не изпитва желание за нищо. В сънищата му се появяват странни образи на белобради мъже. В главата му зазвучава непозната до тогава музика. Един от преподавателите в училището вижда промененото момче и тайно го въвежда в пътя на суфизма – път на светлината. Днес Мохамед Чубдари е майстор хлебар, но още помни първия урок, който научил в братството на дервишите преди 15 години. Човекът е като хляба. И така както зърното, въпреки че е благословено, може да се превърне в хляб, само ако се смеси с прохладата на водата и топлината на огъня, така и човекът, въпреки че е божествен по своята природа, може да бъде щастлив, само ако съчетае хладината на разума с топлината на чувствата.
хилядолетния път на своето развитие, човекът многократно губи ориентира за истинската същност на живота си. Увлечени в битки и печалби, срещи и раздели, възходи и падения, смърт и раждане, хората забравят, че са не само материя. Душите страдат в капана на телата и единствено срещата с истинското знание може да ги освободи от това страдание. Не знаем кога точно се е зародила религиозната философия на поклонниците на светлината, но техни текстове периодично изплуват от пясъците на забравата, за да ни припомнят, че сме безсмъртни. Уж случайно някой някъде открива думи, казани преди време за неща, за които ще се говори и след хилядолетия. Понякога знанието среща добър владетел, който, търсейки лично просветление, прави достъпна за широк кръг хора преоткритата мъдрост. Написаното някога се надгражда с познанието на новото време и поема в различни посоки, за да се засели в умовете и сърцата на далечни народи. От хилядолетия носителите на забравеното знание, поклонниците на светлината, поемат по отъпканите пътища на Анатолия, за да свържат духа на изтока с този на запада. Именно от този брак по дух се родили най-големите религиозни и философски учения на човешката цивилизация. Всъщност посветени и шарлатани, учители и лъжци, търговци и измамници, бежанци и разбойници от векове споделят друмищата на Мала Азия. Откакто свят светува, доброто и лошото, светлината и мракът вървят ръка за ръка и отговорност на всяко едно общество е да отсее зърното от плявата и да приеме духът на новото, а не страхувайки се от непознатото, да заседне в мъртвата черупка на миналото. Заради своята различност, Мухамед Чубдари напуска Машхад и търси убежище в Анкара. От колешна традиция е именно Турция, западната съседка на Иран, да приютява инакомислещите, различните. Анатолия – люлка на човешките цивилизации. От незапомнени времена до днес тук си дават среща хора и идеи от четирите посоки на света. Асирийци, хети, арамейци, египтяни, перси, арменци, комагени, лидийци, ликийци, римляни, византийци, селджуки, тюрки, зороастрийци, евреи, християни, мюсюлмани. Като разпилени от вятъра песачинки се събират по тези земи, за да издигнат в монолитна каменна маса храмове на своите божества, сякаш да ги спасят от забвение. Уви! Суета на суетите! Остатъците от грандиозните строителства тъжно напомнят за преходността на човешките религии. Това обаче, което не е загубило дори частица от себе си, не въпреки, а именно поради своята неръкотворност, е вярата в безсмъртието на човешката душа и прераждането й от живот в живот, донесена по тези земи от мистиците на изтока, поклонниците на светлината. Може би най-известният поклонник на светлината, дошъл от изтока, е Руми, Мевляна, бежанец, намерил закрила тук от науките пълчища, завладели родината му. Руми имал многобройни ученици от всякакъв произход.
Поезията му и до днес разнася славата на ислямската езотерична традиция по целия свят. Но най-запомнящото от него е медитацията Сема, която създал в пристъп на отчаяние по загубената си любов. Днес хиляди негови последователи от целия свят потъват в ритъма на музиката, за да се слеят със своя възлюбен, болката по който ги кара да се чувстват самотни. Всъщност, по време на Сема, ние се сливаме със себе си. Душата намира пътя към духа и се чувства цяла. За всеки това сливане е индивидуално, чрез танц, песен или свирейки на някакъв инструмент. Să-n mi crade cerni очи. Съдбата на всеки другомислещ е тъжна. Отделен от корена си, той среща своите близки далеч зад граница, където сълзите могат да бъдат видяни само от чужди, не от свои. Ce какъв ще съм да дойде на теж черни И отново на път, за да сподели с търсещите знанието, което е приел в ума и сърцето си. Знание за светлината, знание за чужди от свои. За мюсюлманите, дервишите са еретици, които трябва да бъдат преследвани. Поклонниците на светлината стоически следват пътя си, да бъдат чужди сред свои и свои сред чужди. Сякаш спокойни пристани сред бурното море на отрицанието трябва да бъдат местата, в които почитаме паметта на живелите някога духовни учители. Уви, човешката суета и алчност са превърнали тези острови на спасението в туристическа атракция. Дори и гробът на Руми не е пожален. Като птици над разрушени гнезда се лутат днес тези, които търсят покой във вярата си, а не в религията. Разплела руса коса от раму до като овчар сиво стадо. И отново на път. От Баирна Баир сами краде черни очи.
Пътят на Мохамед Чубдари, дервиш от Иран, сякаш стриктно следва хилядолетния маршрут на неговите предшественици, които разнасяли скритото знание за смъртта и новото раждане. Знание, което намерило израз в Древна Гърция, чрез множеството мистерии и тайни посветителски практики. Езотериката на изтока се промъкнала дори в строго охраняваните територии на християнството, доказателство за което са множеството отшелнически обители, като тези тук сред горите на Олимп. Западните Балкани са естественият мост към Европа, по който минава мистицизмът на Азия. Най-ярък пример за това е богомилството. Именно тук, по суша и море, то навлиза в Италия, Испания и Франция. Всъщност, по цялата територия на някогашната Римска империя е имало братства на поклонниците на светлината. Част от тях припознали в християнството своя религия, което обаче било в разрез с хилядолетната представа на братството, че не вън от нас, а в нас живее Бог. Най-западната точка, до която стигат учителите от изтока, е днешна Испания, като този майстор-ювелир съхранил и усъвършенствал изкуството на дамаскините от Сирия. Лувърът в Париж с гордост представя тези персийски релефи, сякаш като видимо доказателство на това, че и тук познанието от изтока е намерило свои последователи. Много от тях скрити и до днес в лоното на църквата. А музейните експонати на Берлин само загатват за огромната съкровищница, която насила или доброволно поклонниците на светлината са споделили с Запада. Последна дестинация – България. Някога, както и днес, хората приемали знанието по различен начин. За някои то ласкае егото, за други носи богатства. Знанието забавлява и утешава. То е слава, но и тежка работа, често костваща здравето. Знанието е споделено или скрито, елитарно или масово. Знанието вдъхновява, но и ни запраща в най-мрачните бездни. Знанието често ще ви спечели приятели, но може да струва живота ви.
Днес Мохамед Чубдари е наш съгражданин. Ще го видите по софийските улици. Сам, но не и самотен. Готов да сподели с избрани простичките истини в този живот. Като например: Няма да намерите покой в работата си, в дома си, в любовта си и сред приятелите си, докато не намерите покой в себе си. Не се страхувайте от непознатото, изучавайте го. Светът е двуполюсен и всяко нещо съдържа в себе си своята противоположност. Началото съдържа края, а краят е ново начало. Мракът е отсъствие на светлина, студът – отсъствие на топлина. И ако искаш да победиш тъмнината, не трябва да се бориш с нея, а да палиш светлина. Умът трябва да бъде хладен, а сърцето – горещо. Страх има там, където няма любов. Да бъде любов и светлина.